Здравейте в това видео. В това видео искам да ви покажа малко по-рискова търговия. До сега знаете, че съм ви показвал скалпиране 13, 14, 15 месеца. Тук искам да покажа как съм направил около 82-3% на инвестираната сума на депозита. Както виждате долу, имаме депозит от 10 000. Това става дума за един ден. Казвам, че е високо рисково, защото по принцип най-добрата търговия, която дните за търговия, така да се израза, най-добрите са вторник, сряда и четвъртък. Рядко имаме сигнали понеделник, петък обикновено гледам до към 2 часа да търгувам, да държа позиции и да ги затварям, но този петък имахме доста добри нива, където мина, и точно заради това реших да направя това видео. Както виждате, замаскирал съм си лайв акаунтите, горе се вижда, че си е реален акаунт, но сметката съм си е скрил половината, защото не мисля, че има смисъл да се вижда. Виждате едно много добро ниво, което изчертаваме на графиката. Виждате как се отблъсква, значи то е пробито и е тествано от тук надолу. Аз се съобразявам и започвам да продавам. Както може да видите, повечето от продажбите, които са направили, сметките са с доста висок ливъридж, затова максимума на позиция ми е столовата. Виждате, че съм купувал и съм продавал гер. Дългосрочно при гера съм сел настроен, но това не ми пречи да и отигравам корекциите, които прави. Така че там съм го отиграл така. От гледна точка на златото, тук нямаме байове, тук са само селове, както може да видите, всичко е за един ден. Както дадох на календарчето да покажа търговията, историята само от един ден, и тя се вижда, тя е 8259,76. Сега това не ми е цялата история на сметката, но това са 8082% на депозита. Както виждате, аз имам и преди това печалби, така че риска не е бил много голям. Реално, ако търгувах с 100 000, с тези 10 000 в момента или 1000, може би печалбата ще да е максимум 18-20% за деня. Говоря, това е при минимален риск, защото винаги гледам доста сигурни сигнали да отигравам, за да мога да дигна сметката до толкова, че вече да си позволявам да си отигравам и високо рискови. При високо рисковите обаче използвате правилен money management. Колкото по-малко неща имате във ваша полза, толкова по-малко пари слагате. И обратното, колкото ви е по-надежден сигнала, толкова повече пари. Точно заради това реших да направя това видео, защото този петък беше особено при злото тези сигнали, които са доста сигурни. Това е, ако нещо не ви е ясно или имате някакви въпроси, задайте ги долу под видеото. Ще отговоря. Успех!